Значи, на кавал. С тези три пръста и използване на долната, на долните регистри и на горните регистри може да се свират много работи. В зависимост кои пръст вдигате. Така, в това положение. Значи, по принцип трябва да се дига и този пръст, и средно. Тук този си се дига. Този може да играе ролята на лост и да не го вдигате, няма нужда. Малко изменя тона, но не е фатално на горния регистр. Така, иначе кавала колкото е по-отворен, по-добре свири. Така. Песни и сега го намирам на телефона. Това трябва да е от арабските скали. Те са като старите ладове. Значи, да направя по-света екраната му. Това е програмата Piano Companion. В други клипове я показвам, сега много свет. Така. Хиджаз. Макам Хиджаз. Ако го направим, да е фа. Става така. Фа, фа, фа. Това е фа диез или сол бемол. Търсим друга, не е това. Добре. Не го намирам това хиджаз. Let's see.